Много хора се опитват да ограничат или въглехидратите, или мазнините, когато се опитват да отслабнат. Това е лоша идея, ако целта ви е да натрупате тегло, тъй като това ще затрудни приемането на достатъчно калории. Ящите храни с високо съдържание на въглехидрати и мазнини, ако наддаването на тегло е приоритет за вас. Най-добре е да ядете повече протеини, мазнини и въглехидрати на всяко хранене. Уверете се, че ядете поне 3 хранения на ден и се опитайте да добавяте енергийни закуски, когато е възможно. Ящите богати на енергия храни и използвайте сосове и подправки. Използването на много сосове и подправки може да помогне за това, като храната ви става по-вкусна и ядете повече от нея. Ето някои богати на енергия храни, които са идеални за наддаване на тегло. Това са ядките, бадеми, орехи, макадамия, фъстъци, сушени плодове, като стафиди, фурми, сини сливи, смокини, високомаслени и млечни продукти, като пълномаслено мляко, пълномаслено кисело мляко, сирена, сметана. От мазнините и маслата избирайте екстра върджин зейтин и масло от авокадо. Зърнените храни да са пълнозърнести, като овес, кафяв ориз, месото пилешко, телешко, свинско, агнешко и друго, като избирате по-тлъсти разфасовки. Ящите картофи, сладки картофи, черен шоколад, авокадо, фъстъчено масло, кокосово мляко, мюсли, разни миксове от тях. Тези храни са доста засищащи. Също така ходете на фитнес 2-4 пъти седмично, дигайте тежести и се опитвайте да увеличите тежестите и обема с течение на времето. Ако не сте напълно във форма или сте нови във фитнеса, може да си вземете инструктор, който да ви помогне да започнете. Вероятно е най-добре да не правите кардио, а да се съсредоточите върху тежестите.